Aquasource Colactive коластра. Нашата оригинална коластра задоволява много нужди. Aquasource Colactive коластра предлага отлична хранителна подкрепа за хора с активен начин на живот, включително спортисти и атлети. Но също така може да бъде полезно допълнение към всеки хранителен режим. Aquasource Colactive коластра подпомага имунната система и осигурява важна хранителна подкрепа, включително масни киселини и всички 5 класа имуноглобулини. Aquasource коластрата се добива в югозападните части на САЩ, където се използват свръхмодерни съоръжения, проектирани от инженер-технолози по млекопреработка и създадени с единствената цел да се произвежда коластра с най-високо качество. Събраната и преработена коластра се подлага на флаш пастеризация при 72 градуса Целзий в продължение на 15 секунди. След което се суши чрез индиректна топлина при ниска температура. Именно този процес подпомага запазването на възможно най-висока хранителна стойност. Aquasource Colactive коластра може да бъде приемана както от млади, така и от възрастни. Нейните хранителни вещества осигуряват значителна подкрепа при бързото възстановяване на спортисти и хора с изключително активен начин на живот. Основни предимства: флаш пастеризирана и бавно сушена, за да запази хранителните си стойности. Съдържа всички 5 класа имуноглобулини, намиращи се в човешкия организъм. Отлична хранителна подкрепа за спортисти и хора с активен начин на живот. Подкрепя имунната система. Важна за доброто общо състояние и поддържането на оптимално здраве. Съдържа други важни елементи като цитокини, интерлевкин 10 и полипептиди, богати на пролин. Продуктът Aquasource Colactive 3 коластра Плюс няма здравни твърдения, одобрени от Европейския орган за безопасност на храните. Внимание! Съдържа мляко като алерген според регламент ЕС номер 1169 от 2011 година за предоставянето на информация за храните на потребителите.